ще прочетеме от Лука, 15 глава, 11 стих. Знаете ли какво е записано там? Каза още, Исус им казва притча. Някой си човек имаше двама сина. Знаете ли тази притча? И по-малкият от тях рече на баща си: тате, дай ми дела, който ми се пада от имота, и той им раздели имота. Знаете ли тази притча? Вие как я казвате тази притча? Как я озаглавявате на разговорен език? Притчата за... Кой е изгубеният син? Да я чета ли цялата притча или е позната историята? Може и ја да ја прочитам од македонскиот превод. И не след много дни, по-малкият син си събра всичко и отиде в далечна страна и там прахоса имота си с разпуснатия си живот. Не чета наред. Хванете идеята. И отиде да се присъедини към един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свине. И желаеше да се насити с рошковите, от които ядяха свинете, но никой не му даваше. От тук натам акцентирам. Обръщам внимание върху съдържанието. Внимавайте. Четете, може и вие да четете. А като дойде на себе си рече: колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против небето и пред теб. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си. А когато бе още далеч, видя го баща му, смири се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. 22 стих. Но бащата рече на слугите си: скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го, и сложете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Помислете върху описаната сцена. Ще говоря директно, за да пестиме време. Времето ни е малко, пестиме време. Има два сина. Така ли? Единственият начин. Ще говоря директно към темата и ще минеме на други притчи. Единственият начин за спасение е този. Това е сина, който се спасява. Това не е загубения син, това е намерения син. А другия е загубения син. Разбирате ли? Това нещо има връзка с вестта към Лаудикия, която се отнася за днешното време. Откровение 3 глава, 18 стих. То съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, че да не се вижда срамотите на твоята голота, и благ мехлем, за да намажеш очите си, за да виждаш. Виждате ли, че там го обличат с дреха? Бащата го покрива с дреха. Тук виждате ли, че Исус говори за същото нещо? Ако човек не се види като блудния син, е невъзможно да бъде спасен. Другите
другия брат прилича на другата категория в Лаодикия, която казва, че е богата и няма нужда от нищо. Те мислят, че са у дома, те мислят, че служат на Бог. В това нещо има духовна връзка. В момента говоря на вярващи хора. Тази притча има и друга връзка. Хора, които желаят да живеят в този свят, а други хора, които избират да са в църквата. Има хора, които буквално отиват в света. Но има и духовно такова състояние. Ако човек не се види като нуждаеш се грешник, този човек се покая. Той дойде на себе си. Това е единствения модел за спасение в цялата човешка история. Това са двете групи поклонници. Двамата сина представляват двете групи поклонници. Едните отиват при Бог, доверявайки се единствено на Неговата милост. Другите имат чувство за заслуги. Тази вечер четивата бяха много добри. Исаия 57 глава 15 стих. Запомнихте ли какво пише? Че Бог ще погледне. Запомнихте ли стиха? Някой ще го прочете ли? Тази вечер беше първия стих. Аз ще го прочета. Вие може да го намерите да си го прочетете. Той е много силен. Много стихове се минаха за малко време. Този стих защото така казва Всевишният и Превъзнесеният, който обитава вечността, чието име е Святий. Аз обитавам на високо и свято място. С онези, които са със съкрушен и смирен дух, за да съживявам духа на смирения и да съживявам сърцето на съкрушения. Това се е случило с блудния син. Това са двете групи поклонници. Ако човек ходи на църква, но няма съзнанието на загубен, безпомощен грешник, той не може да се ползва от Исус. Такъв човек напразно търси Бог, защото няма как да го намери. Той не усеща нужда. Начина човек да се види като блудния син е да се поддаде на влиянието на Святия Дух. Хората, които не виждат себе си като пълни грешници, нямат нужда от пълен Спасител. Разбирате ли, че Исус е цялостен Спасител, пълен Спасител? Единственият начин човек да се възползва от пълен Спасител е да се види като пълен грешник. Ако човек се вижда до някъде грешник, той не може да се ползва от пълен Спасител. Защото в него има нещо. Исус не може да дели сърдечното място с още нещо друго. С човешки достоинства, с човешки постижения, с човешки заслуги. Разбирате ли? Откровение 3.19. Онези, които любя, аз изобличавам и наказвам, затова бъди ревностен да се покаеш. Покаянието. Това е от което църквата се нуждае. Преди да се осъществи покаянието, е необходимо човек да осъзнае своята абсолютна безпомощност. Има още една притча. Която сега ще прочетем. 18 глава на Лука, 10 стих. Двама души влязоха в храма да се помолят, единият фарисей, а другият бирник.
Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си така. Може да си го прочетете как се е молил. А бирникът, като 13 стих, а бирникът, като стоеше издалеч, не искаше дори очите си да повдигне към небето, но удреше се в гърди и казваше: Боже, бъди милостив към мене грешника. Казвам ви, че той я слезе от дома си оправдан, а не онзи, защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Два случая. Двама поклонника. В човешката история има само две групи. Тук няма трета група. Ако някой си мисли, че не е нито единия, нито другия, е напълно заблуден. Хората, които отиват да се помогат пред Бог, са две групи. И те са описани тук. Тук няма трета група. Накрая колко класи ще има? 2 класи. В църквата, в поклонниците на Бог, това са вярващите хора, има само 2 класи. Едните, които усещат пълна нужда от Спасител и искат Неговата милост и си отиват оправдани. Другите са описани в случая, които не усещат. Тук е записан много фрапантен случай. Но помислете, ако човек усеща някаква нужда, но не пълна, ако има желанието да прави добро и Исус да му помогне, ако мисли, че в него има нещо добро и Исус да му добави, което не му достига, това е начина да остане лаодикиец в хладко състояние. В човешката история, в началото, са се родили 2 деца, 2 сина. Знаете ли как се казват? Каин и Авел. Те са представители на двете групи поклонници. Още в началото на човешката история. В 4 глава на Битие е описан случая. В 4 глава, 3 стих. И след време Каин принесе от земните плодове принос на Господа. Така също и Авел принесе жертва от първородните на стадото си и от тлъстината му. И Господ погледна благосклонно на Авел и на приноса му, а на Каин и на приноса му не погледна така. Натам може да си прочетете текста. 2 поклонници, представители на двете групи поклонници на Бог. Тези групи са в църквата. Едните, които отиват с пълните заслуги само на Исус. Това е представлявало жертвеното агне. Те не отиват с никаква друга заслуга, освен с заслугите на Исус. Другата категория отива с нещо различно. На друго място, друг случай е описан. Вие може да изследвате темата. Времето, което имаме е кратко и за това ви споделям посоки, в които да мислите, които да изучавате не само днес. Вие може да изучавате вкъщи. Изучавайте Словото по нов начин. Търсете Бог, докато може да се намери. След грехопадението, дрехата на светлината е махната. Адам и Ева разбират, че са голи. Битие 3 глава, 9 стих. Но Господ Бог повика човека и му каза: къде си? А той каза: чух гласа ти в градината и се уплаших, защото съм гол и се скрих. А Господ Бог му рече: кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, от което ти заповядах да не ядеш? И се описва ситуацията. В 7 стих
е описано какво са направили те. Тогава се отвориха очите и на двамата и те познаха, че са голи и се шиха смокинови листа, да си направиха препаски. Внимавайте добре. Вследствие на греха в човечеството има чувство за вина. И хората искат да избягат от чувството на вина и си правят някаква защита. Но с тази защита, с тази дреха, с тези препаски, те могат ли да се явят в Божието присъствие? Защо след като имат препаски, свои дрехи, се крият с тази дреха? Не може да се явят в Божието присъствие. Чувство за вина. Какъв е Божия отговор на грехопадението? 3 глава, 21 стих. И Господ Бог направи кожени дрехи на човека и на жена му и ги облече. Този текст, вникнете дълбоко в него, обърнете му внимание дума по дума. Господ Бог направи. Кой прави дрехите? Какви дрехи? Кожени дрехи. Разбирате ли, че това нещо е свързано с жертвата на Исус? За да има кожени дрехи е нужно да има жертва. Това е дрехата на Христовата правда. И ги облече. Има два модела на дрехи. Или кожената дреха, или смокиновите листа. Има два вида жертви. Единия си събира от плодовете на земята, а другия принася агне. Разбирате ли връзката на двата вида дрехи с двата вида поклонение? С двата вида поклонници за притчата за фарисея и бирника? С двамата сина. С двете групи в периода на Лаодикия. Едната група чува гласа, отваря вратата, покайва се и става победител. Другата група се бави да се покае. Какво е покаяние? Такова нещо дали ви се е случило в живота? От какво да се покае човек, който е добър, който не прави лоши неща, който събота не работи, който дори може да прави благодеяния, може да заеме и отговорност в църквата. От какво да се покае? Единственият начин човек да се покае е да откликне на убеждаващата сила на Святия Дух. Покаянието е дар от Бога и е резултат от действието на Святия Дух. Приемането на това действие. Когато Святия Дух дойде, какво каза Исус? Ще обвини света за грях, за правда и за съд. Първото нещо, което Святия Дух посочва на човека, е греха. Има последователност за грях, за правда, за съд. Ако човек откликне, ако приеме убеждението от Святия Дух, че е пълен грешник, тогава той може да приеме убеждението от Святия Дух за правдата на Христос. Ако той не приеме убеждението на Святия Дух, че е напълно грешник, цялостен, безпомощен грешник, той не може да се ползва от правдата на Исус. За хората, които се спасяват,
те приемат убеждението на Святия Дух за грях, за правда и за съд. За хората, които не се откликват, хората, които не приемат неговото убеждение, за тях Святия Дух ги обвинява. Разбирате ли разликата? Едните ги убеждава, а другите ги обвинява. Хората, които не приемат неговото убеждение, ще получат неговото обвинение. Какво означава за правда? Това е убеждение, че Христовата правда е вменена, че Христовата правда напълно го покрива. Това нещо е резултат от действието на Святия Дух. Това е вярата в Христовата правда. Това е приемането на Христовата правда. Какво означава за съд? Казва, че тези, които приемат Христовата правда, няма да преминат на съд, а са преминали от смърт в живот. Святия Дух дава убеждение, че в небесния съд греховете са заличени. За такъв човек той няма да се яви на съд, за него се явява Исус Христос. В изследователния съд за всички спасени се явява Исус Христос. Те не се явяват на съда. Те приемат напълно Исус и Той се явява в съда за тях. Разбирате ли тържествеността на всичко това? Голямата значимост на всичко това. Ако се чувствате доволни от себе си, ако се чувствате доволни от някои от своите постижения, ако мислите, че сте свършили много в добрия духовен път и още малко нещо ви трябва, но това малко почти никога не ви се случва да го стигнете, да знаете, че е нужно цялостен обрат, цялостно покаяние, цялостно обновление. Защото това малко, което се не се стига, посочва, че вие изграждате спасението си, а не Бог. Разбирате ли разликата? Има едни хора, които се надяват някога да станат християни. Те правят колкото им е по силите, могат се, четат и все нещо не им достига и с една надежда някога да им се случи. Разберете, че това е мястото, където да се обърнете изцяло към Исус, Той да поеме изцяло вашето спасение. Бог е който действа във вас да желаете и да вършите Неговата воля. Това, от което се нуждаем, е дълбоко цялостно покаяние. Това нещо се получава, когато човек приеме убеждението на Святия Дух. Ако то не бъде прието, няма никаква полза от такава религия. Това е само смокинови листа, които в съдния ден ще се окажат пълна голота. Двете групи. Нека всеки да си зададе въпроса, от коя група съм? Преживях ли обновлението? Греховете ми простени ли са? Повтарям ли едни и същи грешки? Защо се случва? До кога ще се случва? Ако човек сравнява себе си с себе си, знаете ли какво означава това? Или себе си с другите. Такъв човек е далеко от правдата на Христос. Може човек да се сравнява какъв е бил някога преди да повярва и да вижда много голям напредък. Но това е сравняване на себе си с себе си.
Може да погледне други хора, които са в света или в църквата и да види, че е по-добре от тях. Но това е сравняване с другите. Ние имаме един образец. Исус. Сравнявайте себе си с Исус. Приличате ли на Исус? Живеете ли с Исус? Исус във вас ли е? Христовия дух във вас ли е? Имате ли мислите Христови? Имате ли сърце Христово? Имате ли духа Христов? Който няма духа Христов, той не е негов. Римляни, сещате се къде го пише? Послание към римляните. Знаем, че живеем във времето на изследователния съд. Какво отношение имаме към това? Как минава нашето ежедневие? Имаме ли вярата? Лична вяра, че Христос ни представлява там? Имаме ли уверението от Неговия дух, че ние сме простени? На какво залагате надеждата си за вечен живот? Имате ли тази надежда? И на какво е основана? Дали на вашето собствено уверение? Дали на някаква човешка надежда? Или на уверението на Божия дух и на Божието Слово за цялостно спасение? Хората, които са напълно простени, прощават напълно. Ако ви е трудно да простите на някой, да знаете, че имате проблем с прощението, не сте приели Божието прощение. Този, който е напълно простен и е приел това прощение, го дарява на всички. Той дарява цялостно прощение, защото е приел цялостно прощение. Когато имате слабости, когато усетите, че греха ви притиска, отидете при Бог. Отидете, кажете на Исус, че искате да живеете завинаги с Него. Не се насилвайте. Запомнете, това има обратен ефект. Отрицателен ефект. Защото хората, които се насилват да угодят на Бог, те стават насилници и спрямо своите братя и сестри. Това е насилнически дух. Човек да очисти сам себе си. Разбирате ли? Брата от притчата, който е работил така. Говоря на хора, които знаят текста. Той е работил и работил и работил. Той не желае да приеме брат си. Той не е простен грешник. Той не се чувства такъв. Търсете Бог, докато може да се намери. Не се насилвайте, когато виждате, че метода не действа, който човек влага. Само ще изхъби силите. Ще ви направи по-критични и жестоки към другите. Ще ви отдалечи от другите, защото човек си мисли, че поне влага усилия. Отидете при Исус каквито сте. Разкрийте му цялото си сърце. Разкажете му за всичките си неуспехи, за всичките си болки, за всичките пропуски, за всичките си грешки, за всичките си грехове, за всичко, което тързае душата ви. Не се напъвайте да обичате Бог, това е невъзможно. Запомнете го. Любовта е изпълнение на закона.
Ако се напъвате да пазите закона, преди това трябва да се напънете да обичате Бог. Разберете, това е невъзможно. Това означава да си направите дрехи и да покрият голотата. Бог е предвидял изход. Той е направил дрехата. Приемете тази дреха със смирение, с покаяние, с благодарност и с хвала. Разкажете на Исус всичко. Ще ви споделя нещо от моя живот. Аз поверих спасението си на Исус. Отидах и му разказах всичко. Поверих му избора си. Поверих му волята си. Поверих му бъдещето си. Поверих му спасението си. Поверих му дейността си. И аз имам увереност във вечния живот, не за това дали аз ще издържа, а за това, че съм поверил всичко на Исус. За това да издържа съм поверил на Него. За това да му вярвам съм поверил на Него. За това да разказвам за Него съм поверил на Исус. Поверих всичко на Исус, защото аз нямам доверие в себе си. Когато Бог открие на човек цялата му нищожност, човек няма никакво доверие в себе си. Да мисли да бъде верен и да бъде спасен. Не се напрягайте и не се обременявайте с такова нещо. Идете при Исус и му разкажете. Аз искам да живея с теб завинаги. Аз искам да те обичам. Аз искам да те следвам. Но моята същност не ми позволява това. В мене е греха. Избави ме ти. Води ме ти. Моли се ти за мен. Аз нямам доверие да се мога за себе си. Помислете си в час на изкушение, когато човек може дори да не се сеща да се помоли. Какво ще правите тогава? Исус се моли за своите ученици. За учениците, които остават. Исус каза, аз се молих за вас да не отслабне вярата ви. На Петър му казва, че се е молил за него и да обърне дори братите си, да отиде и да им помогне. Сатана искаше да ви пресее като жито. Но аз се молих. От всички, които си ми дал, казва Исус. Текстовете са ви познати. Ни един не се изгуби. Освен този, който си е бил сина на погибелта. От всички, които си ми дал, нито един. Опазих всички. Единственият начин да издържим сега и в бъдеще е да се доверим напълно на Исус. Напълно на Исус. Не да ни помага. Ако човек мисли да е верен, ако иска да е верен на Бог, ако мисли да се моли и Бог да му отговаря, и че докато е верен, Бог ще му помага, разберете, никога няма да се случи. Защото може ли неверен да бъде верен? Може ли грешен да бъде праведен? Доверих живота си на Исус. Доверих на Него Той да се моли за мен, дори когато аз нямам думи да се помога за себе си. Когато света ми изглежда привлекателен. Когато тръгна дори в погрешен път. Поверих на Исус да се моли за мен. Той да ме върне, да ме води с духа си и да ме заведе в славното си царство. Имам увереност във вечния живот въз основа на това, че Исус е верен и че всеки, който му се е поверил, няма от какво да се бои. Няма от какво да се страхува. Няма от какво да се притеснява. В човека настъпва пълен мир, когато повери всичко на Исус. Това са хората, които си отиват оправдани. Преживели ли сме това в нашия живот? Не се борете с изкушенията. Ще получите само рани или собствена правда. Не се борете сами с изкушенията. Борете се в силата на Исус. В Неговото всемогъщество.
Когато той казва злият дух да напусне едно момче, какво се е случило? Тръщнал го е на земята, но хич не го е повредил. Исус е бил там. Не се борете сами с греховете си, с слабостите си. Ако нямате желание да мисионирате, не се насилвайте. Запомнете. Отидете при Исус и му разкажете. Аз обичам света. Ти ми казваш да хода да мисионирам, а в моето сърце е нещо друго. Мен ме е срам от теб. Мен ме мързи. Аз имам проблеми. Отивайте и му разказвайте всичко. Той е верен. Със сигурност ще отговори на такава молитва. Не се криете от Бог. Отидете каквито сте. Не се представяйте, че някога ще се промените. Че ще се стегнете, че ще почнете да мисионирате, че ще направите реформа. Няма никога да се случи по този начин. Ще останат като едни добри желания и Господния ден, който идва, ще завари такива хора неподготвени. Отидете и разкажете на Исус цялата си история. Разкажете му как обичате този свят. Разкажете му как вървите сред видимото и материалното. Бъдете открити пред него. Това е, което той иска. Разказвайте му всичко, но му кажете, че искате промяната. Кажете му, че искате да живеете с него. Кажете му, че не можете да живеете без него. Разбирате ли? Кажете на Исус. Аз това му казвам. Не мога да живея без теб. Не мога да живея в този свят без теб. Не мога да живея без теб. Искам да съм с теб. Ти направи това реалност. Аз нямам доверие нито в мен, нито в някой друг. Тогава Божиите обещания ще се осъществят в нас. В нас всички, които правим така. Тогава човек ще върви от сила в сила. И ще има една песен. Цяла вечност. Ще има едно хваление. Достоен е този, който се пожертва за нас. Цяла вечност ще хвалим Неговата милост и достоинство. Там няма да има нито един, който да се похвали или да има усещането, че нещо е направил. Всички спасяеми се спасяват по един начин, по един път. Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Намерихте ли живия Христос? Живеете ли с живия Христос? Живи ли сте за Христос? Нека Бог да ни благослови. Неговите обещания да се осъществят в нас. Нека Бог да ни благослови. Всеки един да вземе своето решение. Ние не може да вземем решение за някой друг. Нека всеки вземе сега своето решение. Не утре, не после, сега. Нека всеки повери душата си на Исус. Тогава ще получи мир с Бог. И този мир ще просияе и на лицето му. Това ще се усети в църквата. Църквата ще стане жива и дейна. Това е резултат от действието на Святия Дух. Това е резултат от връзката с Исус. Не се насилвайте да направите плодове. Молете се Бог да направи, да бъдете добро дърво. Тогава плодовете ще дойдат сами. Плодове за слава на Бог. Не се бавете нито момент. Ако чувате гласа на Святия Дух, отговорете му веднага да. Днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си. Когато чувате темата, гласа на човек ли чувате? Или гласа на Бог, който говори на вашите сърца? Нека Бог да ни благослови. Да го приемем напълно, завинаги, и цялата хвала за цялото спасение е на Него. Амин.